В новините днес ще видите актуализация на всички пенсии от 1 октомври. Подробности в новините след малко. Пуснаха движението в платното за София по ремонтираните 23 км от автомагистрала Тракия. Парична подкрепа за зрелостници от дом Мария Терезия. Добър вечер! Вие гледате новините днес на телевизия Загора. 96 са новозаразените с коронавирус хора за изминалото денонощие. Това е 0,7% от направени 14673 теста, съобщава единният информационен портал. Област Стара Загора е една от 6-те области в страната, където няма новорегистрирани случаи на коронавирус през последното денонощие. Починали са 3 души, излекувани са 183, а поставените ваксини са 11081. От 1 октомври е заложена актуализация на всички пенсии. Това обяви след правителственото заседание служебният министър на финансите Асен Василев. По думите му, минималната пенсия става от 300 на 340 лева, а максималната от 1440 на 1500 лева. От 1 октомври е заложена актуализация на всички пенсии. Това обяви след правителственото заседание служебният министър на финансите Асен Василев. По думите му, минималната пенсия става от 300 на 340 лева, а максималната от 1440 на 1500 лева. Коефициентът за стаж се вдига от 1,2 на 1,35. Социалната пенсия се вдига от 158 на 170 лева. Освен това се слага добавка за пенсионери под линията на бедността, която в момента е 369 лева, обяви министърът. Асен Василев заяви още, че ако този пакет бъде приет, то в България няма да има пенсионери, които да живеят под линията на бедност. По думите му, в момента 43% от пенсионираните хора у нас са под тази линия. За 1 септември са заложени 50 лева, които до момента се изплащат, поясни още министърът. След вдигането на пенсиите е предвидено добавката да остане за постоянно, но като бъде инкорпорирана в размера на увеличението, обясни малко по-късно Гълъб Донев, социален министър в служебното правителство. През следващите години броят на завършилите висше образование български граждани ще продължи да намалява. Очаква се между 2021 и 2025 година да се дипломират 239 000 абсолвенти. Това е спад от 9% спрямо 263 000 успешно приключили следването си в периода 2016-2020 година, съобщават от Министерство на образованието. Прогнозата е броят на завършилите да се стабилизира чак след 2025 година. Това е записано в Националната карта на висшето образование в Република България, която е приета от правителството. Заради значителните промени в приема през последните години ще продължи процесът на ребалансиране на броя на студентите по професионални направления. Най-голям спад в абсолютния брой се очаква в икономика с около 2400 студенти. В процентно изражение най-сериозно ще е намалението в туризъм – 16%. Най-много ще се увеличи броят студенти в педагогика. В процентно изражение най-висок ръст се очертава в материали и материалознание – 86% и химични технологии – 40%. Разместване между професионалните направления ще има в броя на завършилите. Най-голямо увеличение през следващите 5 години се очаква в теория управление на образованието – 76%, материали и материалознание, педагогика на обучението. Най-голям спад ще има в животновъдството – 41%, металургия – 39%, социални дейности, туризъм и икономика. Освен че съдържа прогноза за промените в броя на студентите и на завършилите през следващите 5 години, Националната карта на висшето образование в Република България на първо място дава информация за актуалната профилна и териториална структура на висшето образование. Документът идентифицира регионалните потребности за развитие на висшето образование в зависимост от демографския потенциал и състоянието на пазара на труда в различните
различните райони на страната. Той определя групи, професионални направления, специалности от регулираните професии и висши училища, в зависимост от съответствието между профила на предлаганите от университетите образователни услуги и търсените от страна на кандидат-студентите, както и в зависимост от реализацията на завършилите на националния пазар на труда. 4000 лева дариха от Ротари клуб Стара Загора Берое на Центъра за психично здраве. Със средствата ще бъде извършен ремонт на кухненски офис на лечебното заведение. Помещението ще бъде боядисано и освежено, почистено, ще бъдат монтирани нови плотове за разпределяне на храната, ще се монтират шкафове и мивки. Днес се пусна движението в платното за София по ремонтираните над 23 км от автомагистрала Тракия в участъка между пътните възли Черпан-Исток и Стара Загора. На 22 юли, четвъртък, след 14 часа, се пусна движението в платното за София по ремонтираните над 23 км от автомагистрала Тракия в участъка между пътните възли Черпан-Исток и Стара Загора. За възстановяването на трафика завършват планираните строителни работи по автомагистралата за летните месеци и всички пътуващи ще могат да карат безопасно по обновения участък между Черпан и Стара Загора, съобщиха от агенция Пътна инфраструктура. С ремонта на този участък приключи започналото през октомври 2020 година поетапно обновяване на общо 52 км пътен участък от автомагистрала Тракия от 156 до 208 км, който е в експлоатация от 2007 година. Шестима старозагорски зрелостници от дом за деца без родителска грижа Мария Терезия получиха парична подкрепа, осигурена от дарители на Националното сдружение на сираците в България. Помощта им беше връчена от председателя на Националното сдружение на сираците в България Слави Михайлов и доктор Антония Тодорова, началник отдел здравеопазване и социални дейности в община Стара Загора. По време на срещата те обсъдиха възможностите за успешна реализация и интеграция на младите хора и възможностите за оказване на подкрепа за намиране на работа и продължаване на образованието в първите им стъпки от самостоятелния начин на живот. Свидетели сме на поредно доказателство, че община Стара Загора се интересува от проблемите на младите хора, пълнолетни граждани. Както всеки родител подкрепя детето си, когато навърши пълнолетие, така и общината подкрепя тези младежи и девойки. Хубавият пример е, че от шестима абитуренти трима са записани студенти, двама ще учат социални дейности, а един – социална педагогика в Тракийския университет. До края на седмицата ще бъдат настанени в наблюдавани жилища. Двама от абитуриентите вече работят, обясни Слави Михайлов. За мен е удоволствие, че успяхме с тези младежи да финализираме успешно това, което направихме през декември месец, с оставането им тук и продължаване на образованието им, да бъдат при приятелите си и да им предложим възможност да живеят в Стара Загора, сподели от своя страна доктор Антония Тодорова, началник на отдел здравеопазване и социални дейности. Тя допълни, че ще следят как студентите се справят и когато завършат своето висше образование, ще могат да се включат в социалните услуги, с които общината разполага. До 16 август пчеларите могат да подават заявление за плащане по Националната програма по пчеларство за 2021 година. Вижте условията. Пчеларите, изпълнили договорите си по Националната програма по пчеларство, могат да подават заявление за плащане до 16 август в областните дирекции на Държавен фонд Земеделие. Близо 730 000 лева е сплатена до момента от фонда финансова помощ по Националната програма по пчеларство за 2021. От 1 юни, когато започна приема на заявление за плащане, до момента са приети над 500 заявления. За всяко от посочените в договора дейности от мерките на програмата може да бъде подарено отделно заявление за плащане. Припомнят, че кандидатите по пчеларската програма трябва да са извършили одобрените им разходи в периода от 1 август на предходната финансова година, 2020, до 31 юли 2021 на финансовата година, за която са кандидатствали. Важно изискване е кандидата да има валидна регистрация като земеделски стопанин, да е подал актуална информация за пчелините и броя на пчелните семейства в регистъра на пчелините, воден от БАБХ, да няма задължения към държавния бюджет и да не е осъждан. Подадените заявления за плащане подлежат както на административни проверки, така и на проверки на място за изпълнението на дейностите по договора. Завършваме с едно съобщение от ВИК. Водоснабдяване и канализация съобщава на гражданите, обществени и болнични заведения, предприятия и фирми,
че във връзка с подмяна на главен довеждащ водопровод в района на ТЕЦ ЕИС Гълъбово ще бъде спряно водоподаването от 8 часа до 18 часа на 26 юли понеделник на следните обекти от град Гълъбово. ТЕЦ ЕИС, Брикел, Енергоремонт, село Обручище. Възможни са смущения във водоподаването към ТЕЦ 3, Рудник 3, село Медникарово, село Искрица и Кналов. Това се разделяме. Повече подробности може да намерите на сайта ни загорнинс.бг. Приятна и спокойна вечер!